Здравейте, аз съм Силвия Петкова и съм тук, за да ви покажа нещо много специално. Ето тази разкошна плюшена играчка е моят подарък за 8 март. Защо е специална ли? Защото е с кауза. Тя е част от усилията на Avon и Фантастико срещу рака на гърдата. 100% от приходите от продажбите на тази играчка ще бъдат дарени на фонда на Avon България, чиято дейност е насочена към борбата с рака на гърдата и подкрепата на жените с тази диагноза. Всъщност, ще се върна да взема още, защото е важно.